Точно в 9 в изборната секция в училище Кирил Христо Стара Загора упражни правото си на глас кандидатът за кмет доктор Стефан Шишков. Гласувах за това Стара Загора да се превърне в място, където всеки може да реализира своите планове. Това каза кандидатът за кмет доктор Стефан Шишков минути след като упражни правото си на глас. Гласувах Стара Загора да стане едно място, където всеки може да реализира своите житейски планове. Това, което го казвам винаги. Каква беше кампанията през вашия поглед? Ми е спокойна, на моменти е леко удари под кръста, но мисля, че за България това не. Не гласувахте за националния референдум, защо? Защото мисля, че българския народ не е готов да гласува по този начин. Машинно да, но електронно още не е готов.